Малки приказки на глас. Замръзналото кралство. Край един фиорд, на брега на дълбоко заобиколено от величествени върхове езеро, било разположено едно щастливо кралство на име Арендел. Денем градът бил изпълнен с неспирната глъч на съдържателите на магазини, рибарите и търговците на лед. Владетелите на Арендел имали две дъщери, които много обичали. По-голямата дъщеря, принцеса Елза, имала вълшебна тайна. Притежавала сила, с която умеела да прави сняг и лед. Анна й се възхищавала и искала да прекарва всяка минута с нея. Веднъж Анна успяла да накара сестра си да превърне голямата бална зала в приказна зимна феерия. Двете направили снежен човек, а после Елза създала ледена пързалка и снежни преспи, по които Анна скачала. Без да иска, Елза ударила Анна с мощна струя от ледената си магия. Анна паднала и затреперила от студ. В косата й се появил бял кичур. Елза много се бояла, че би могла отново да нарани сестра си. Затова прекарвала времето си с упражнения как да владее силата си. С годините Анна забравяла за магическата сила на сестра си. И както преди, искала да си играе с Елза. Но колкото и да я молела, Елза отказвала да й отвори вратата си. Минали години, но момичетата не се сближавали. Най-сетне дошъл денят, в който пълнолетната Елза щяла да стане кралица. За коронацията й отблизо и далеч надошли много гости. Един от тях бил красивият принц Ханс. За облегчение на Елза, церемонията минала точно както трябвало. После в голямата зала имало празненство. Анна и принц Ханс цяла вечер се смеели и си разказвали разни неща. Това било любов от пръв поглед. Анна представила Ханс на Елза и поискала благословията й да се оженят. Не може да се омъжиш за човек, с когото току-що си се запознала. Може, ако това е истинска любов, възразила Анна. Отговорът ми е не. Отсякла твърдо Елза и тръгнала да излиза от балната зала. Анна не можела да повярва, че Елза си тръгва, без да продължи разговора с нея. Страшно разстроена, тя хванала Елза за ръката и без да иска свалила ръкавицата й.